Извините, това съм смешгива и не ще играя хедбал. Без камъни, но само аз съм си. Зелена. Три на четири. Четири на четири. Шест на четири. Капак има реклама. Мразя ги тия реклами. Така. Бирго 6 на 4. Сега ще изиграя още един матч. Веднага ми вкара гол. И после аз му вкара гол. Така. Да. Ти не е. Нещо. Така. Първият мач стана, ама то е нещо ма би. 10 на 4 и ще му би. Така, бай-бай.